Здравейте! Аз съм Иван Цукев от блога CAD Tiny и днес ще покажа един трик за работа с слоеве в AutoCAD, който решава проблема, когато имаме прекалено много слоеве. Ако ползвате подложки от много колеги, независимо дали ги слагате в своя файл или ползвате Xref, всички слоеве се показват в менеджера на слоевете. Особено ако имаме подложка, която е създадена от програма различна от AutoCAD, проблемът може да е много голям. Тези програми често автоматично генерират огромно количество слоеве, между които нашите слоеве направо се губят. Например, искате да смените даден обект да бъде в друг слой и трябва да го търсите в огромен списък от, например, над 200 слоя. Може би най-доброто решение на този проблем е да използваме филтрите за слоеве. Те могат да се създадат един път в темплейт файла, а да ги ползваме многократно. Ще дам един пример с проект, който има доста слоеве, въпреки че не са прекалено много, но отново е затруднена работата поради многото слоеве. Да кажем, че искам да сменя слоя на обект. Списъка с слоеве може да е доста голям. Ще начертая една линия. Да кажем, искам да изменя слоя. Човек може да се загуби в толкова много слоеве. По принцип, може да създадем филтър за всяка една специалност или подложка, но за целта на този пример аз просто ще създам един филтър само с моите слоеве. Влизам в менеджера на слоеве. И натискам иконката за създаване на нов филтър. Написвам име, което да ми подсказва за какво става дума, и влизам във всички слоеве. Сега остава да избера слоевете, които искам да се показват в моите слоеве. С Shift ще селектирам повече слоеве и с дърпане ще ги придърпам в моите слоеве. Когато вече натисна в моите слоеве, ще виждам само тези слоеве, които аз съм си избрал. Ползването на слоеве има две предимства. Първото е, че сега, когато искам да направя нещо по слоевете, виждам само слоевете от даден тип и работата е по-лесна. Второто е, че ако избера този филтър и натисна ОК, сега от падащото меню, което е за слоеве, ще се показват само слоевете, които са в съответния филтър. И съответно много по-бързо и лесно мога да сменя слоя на даден обект. Помислете и вие какви филтри може да създадете, за да си улесните работата, и ги запишете във вашия темплейт файл. Така винаги вашите слоеве ще са в коректни филтри и може да ги ползвате, за да ускорите работата си. Ако това видео ви е харесало и искате да получавате безплатни AutoCAD уроци, посетете блога CAD Tiny на адрес blog.cukev.com и се запишете за AutoCAD уроци по имейл.